Здравейте всички, аз съм The Master of the Animals и днес ще ви покажа нищо, просто това е един рандом клип, е така реших да си снимам. Да си снимам хамстера, колко е прост. Може да виждате малко тъмен екран. Защото, нали, да, прецакан ми е таблета. Не, че ми е прецакан. Малко тъпа камерката и... сега преди няма и 2 минути го щупих, без да искам. Наблюдаваме хамстър ми колко е тъп. Тук имаме една купа с попара. Компютъра ми е тук с камерката. И моите штори! Скибайте ми шторите! Много готини штори имам. Да. Този хамстер ми е много тъп. Вратата на клетката му е тук, а той се опитва там да отвори. Very big idiot. Къв си ти, бе? Някакъв не знам. Какво правиш тук? Не знам. И аз не знам. В момента снимам как хамстера ми се прави много умен. Той всъщност е идиот. Ти какво правиш в клипа? Не знам. Кажи какво да правя. Базикам се тук с мен е Данито 99. И... Кой съм зле? И аз не знам кой си. Ти си някакъв... И аз не знам къв. Учиш в училище, не учиш ли къв си? Хамстер ли си, котка ли си, куче ли си, какво си? Някакъв. Извънземно ли си? Едно от трети. ГМО? Не. Лоу маняк? Не. Лот маняк? Не. Ми къв си тога? Ти да знам. Браво на тебе, аз не знам. Хамстера ми тук се прави на разтегателен човек. Мале, къв е тъп, опитва се да си отвори. Мале, идиот. Добре, значи, да се разберем. Кой си ти и какво ми правиш в клипа? Кот си ще. А кой си? Някакъв. Бара на теб. Пухчо, идиот. Гледай го. Опитва се да отвори, ама се суе лапата отгоре. А е прецакан, защото съм му завързал клетката. Много съм взел. Какво, опитваш да си отвориш ли? Ако си щупиш решетката, ще чупа главата после. Тая клетка е по-скъпа от тебе, бе! То тя буквално е по-скъпа от него. Клетката струва 6 и нещо, хамстера струва 1 и нещо. Добре сега. Какво ще снимаме ли заедно или? Глас. Дупница!
Данито 9-9. Еми, явно Данито 9-9, тук нещо се прецака или микрофона ми се е прецакал. Окей, това беше целият рандом клип. Благодаря, че гледахте. Аз бях The Master of the Animals и до чуване!